Когато една жена срещне един мъж и между тях възниква обмен. В жената, както и в мъжа, се съдържа както мъжка енергия, така и женска енергия. И ако по една или друга причина тази жена е заложила в себе си като разгръщане повече мъжкият принцип и тя се е превърнала в една силна жена, която се реализира в живота чрез мъжката си енергия, тогава реципрочно партньора, който е застанал срещу нея и е създал връзка с нея, ще има по-добре развита женска енергия, отколкото мъжка енергия. И по този начин се създава баланс между нейната мъжка и неговата мъжка, нейната женска и неговата женска енергия. В момента, в който една жена реализира във връзките си чрез нейната мъжка енергия, абсолютно нормално е нейната мъжка енергия да доминира пред мъжката енергия на нейният партньор. И съответно, тя ще вижда доминиращата женска енергия в нейният партньор, която ще кореспондира с дефицита или с неглижираната и потисната женска енергия в нея. И това е предпоставка тези двама партньори да балансират взаимоотношенията си през мъжкият и през женският принцип. И това, което може да създаде един по-здрав баланс, защото за една жена е много по-полезно тя да бъде в нейната женска енергия повече, отколкото в мъжката си енергия, тогава тя има работа единствено и само с това поле, което поле е част от нейната вътрешна структура. И в това поле може да се разгледа нейният вътрешен мъж и нейната вътрешна жена и динамиката между тях. И винаги има дълбоки причини, които са свързани с възрастта, на която се чувства вътрешната жена, доминацията на мъжката фигура като вътрешен мъж и причините, за да бъде тя на преден план. И всичко това е част от вътрешния психичен живот на жената. И парадоксът е, че една жена, която работи и взаимодейства с живота си чрез своята мъжка енергия, би имала желание да има силен и също толкова изявен като мъжка енергия мъж. Но това практически е невъзможно да се случи, докато тя не урегулира и не балансира тези две вътрешни фигури и не създаде условия тези две вътрешни фигури да се изравнят и да се даде достатъчно почва на женската фигура да изрази себе си. С уважение, разбира се, към мъжката фигура. Много често вътрешен мъж и вътрешна жена са пряко свързани с родителските фигури или с тези патърни, които жената е създала още в ранното си детство, като начин на вътрешна организация, която й е помогнала да оцелее, която й е дала стратегии за справяне. И в момента, в който настъпи лечебно движение и вътрешните мъж и жена се уравновесят и се хармонизират, защото когато терапевтично се отвори картината на вътрешните полярности мъж и жена, понякога вътрешната жена може да е обърнала гръб на вътрешния мъж или да се чувства агресирана от този вътрешен мъж. Тогава този вътрешен дисбаланс, който се съдържа в психичния свят на жената, се пренася огледално върху цялата тази картина. Ето защо е ценно да работим върху себе си и да оздравяваме всички патърни и холограми, които живеят в нашата вътрешна реалност, за да можем да създадем балансирани взаимоотношения.